Мазненият черен дроб, известен още като неалкохолна стеатоза, е състояние, което се натрупват излишни мазнини в чернодробните клетки. В началните стадии заболяването протича без никакви симптоми, което може да бъде опасно, тъй като може да доведе до по-сериозни здравословни проблеми, които спят. Но кои са най-честите симптоми на омазнен черен дроб? Най-честите симптоми включват болка или дискомфорт в дясната горна част на корема под ребрата, физическа умора или слабост, перманентен оток в коремната област. При по-тежки форми може да се появи жълтеница, светли изпражнения и тъмна урина. Други симптоми могат да включват гадене и загуба на апетит, отток на краката, оголемен черен дроб, завишени нива на чернодробни ензими. Това може да го проверите, като си направите тест в някоя лаборатория. Ето защо е добре да пречистваме превентивно нашите органи, за да нямаме подобни симптоми и да не се достига до доктори, защото тогава също няма да бъдем готови финансово и ще бъдем в тежест в семейството. Аз бях Иван Пенчев, благодаря ви, че ми гледате видеята.